Много съм задоволен, че подписах с Шкендия Тетово и че станах част от този голям проект, който отбора гради. И искам да благодаря на цялото ръководство на отбора, че ми гласува доверие и ще дам все що мога за тай клуб и за тези навиячи, защото съм гледал една утъкмица против Ренова и мислим да имате най-яките навиячи в Македония и ще дам всичко от себе, да ги радваме с много победи.